Здравейте всички, които ме гледате! Здравейте всички ютубъри! Аз съм Вампир Краулер, т.е. Гродо. Аз съм Гродо, аз съм Вампир Краулер, аз съм Фриоп, аз съм всички останали и днес играем в Minecraft с 007S! Кажи Густав. Кажи, ти го научи то, дето е Diamond Dono. Знам то. Просто кажи хи на YouTube. Кой да каже, аз ли хай YouTube? Мерси. Може description за мой чат. Да, бе! Ще го направя! Добре, спокойно. И да знаете, аз ще стана доста епичен. Само да ме видите изнервен на то. Като почна да му креща в лицето, ще го оплешивя от моя дъх. Вау! Много легит. I kill you. Така. Предизвикам те на ПВП. А бега тук. Защото знаеш, че ще биеш от броните са менченати. Да, бега тук. Аре с нормални брони, нормални диамантени мечове. Искат, че съм. Хора, гледай са, къв легит съм. Ще оставя броните. Те направо ще ги хвърля на градо и ще взема нови. Аз съм супер легит. Ето броните ми. Няма повече. Сега гледайте къв съм легит. Мислиш ли, че мога ги взема? Нищо, поне съм ги хвърлял. Но си гаден, бе. Сега ще вземеш нови от Diamond, от Iron Dono. Виж къв съм легит. Взех друг армор. Взех стария. Гледай са, MLG, виж, MLG слагане на каска в движение. Гледаш са. Това всеки го знае, бе. Е така. И нагръдни ги панталони и обувки. Да, това го знае. Супер MLG. Това го знам, бе. Всеки от Minecraft го знае. Никой не го знае. Да е най-тъпия Людмил. Това е чит. Това е MLG слагане. Всеки го знае. Това е чит, бе, това е чит. Повярвай ми. Не. Например, аз мога да си слагам хед. А бе голям, бе, чега не разбираш пък ти. Това е бано го знае. Не учи. Ела тука да се изфукам на зрителите. Какво се? Да. Вижте, гота ми е блок, че дърти, той може да го направи. Ела го направи. Както виждате, секс-рей съм, гледам го секс-рея, вижте. В момента отида на някъде, но не го знам къде. Отида на майната си. Аз съм Снодус. То всеки знае, че си Снодус, брате. Вижте. Ти ако си Снодус си бах ти мазния читър. Аз съм Снодус, моля. Ама какво са и офлет или он? Он? Да, как мислиш, че те видях? Мазен читър. Мазен смутаняк. Читър. Както виждате, хора, с това не е мод. Както виждате на леглата, това са легла, само че съм с текстчър пак. Да не помислите, че съм с мод. Minecraft с мод, не с мод. Има някакви пугини, ама не такива. На леглата да има картинки палми. Това е текстурен пакет. Както вижте какъв е хляба. Вижте какъв е хляба, хора. Мага. Вижте динята, някаква усмихната ябълка, пък вижте печената свинска пържола. Вижте Iron меча, много е яска. Железен меч. Много легит. Аре стига с това тъпо легито е. Вижте как изглежда много готино, като го държа. А пък моята Iron броня открити пише про. Куда те е я. Чи на моята пише, бе. Често текстчър пак ли си, бе? Да. Как се казва тогава? Там някаква си Tropic Vacation. Това от Бодилчо. Ти си го научил от това. От мен е гледал си ми клипа. Не, мангуста. Ти го прати този текстчър пак. Ей, мърши. Аз съм мърша. Тамарам броня и сега съм про. Интересно ли? Но мен с този текстчър пак много ме кефат зомбитата някакви руси пичове. Абе, стига си ми копирал клиповете, бе! Аз съм ти гледам клиповете на мангуста!
Това мангуста, бе. Ти си мангуста. Аз ли съм, бе? Както виждате, аз съм по-такъв, по-силен от него. Това си не съм. О, мага! По-силен съм да ти кажа ли реалните години, аз да ти кажа моите реални години. Има, виж, жълта вълна във въздуха, това е много легит. Айде, ще спеш ли с това тъпо леджито, бе? Не, сериозно е легит. Някаква жълта вълна стои във въздуха. Телепортира се и виж. Така, да знаете, той е на 16 години, аз съм на... 16, глупости. Добре, казвам се реалните години, той е на 9, аз на 10 и... Глупости, аз съм на 10 и си на... Оф, да, аз съм на 11, той е на 10. Бърках. Логи ми към гъс. И на мен не ми лаги, всъщност на мен не ми лаги. На мен не ми лаги, в този сервер не лаги, чак толкова много като в Phoenix Craft. Пенис крафт ли? Да, те се превежда Phoenix Craft. Пенис крафт. Phoenix Craft, бе! Те се превеждат и Ти тъпи. викаш пенис крафт. Казах Phoenix Craft. Ти си много глухо, е, братле, честно. Ти си глух. Аз ли съм глух или ти? Гледай собствените клипове, ще разбереш. Вау, този мап е наистина легит. Пусти ми с това леджит, бе! Искам да дразня. Не срема някакво легит мапа. Има дърт във въздуха. Добре. Спирам те дразня. Престани. След 10 секунди ще спра. Еха, колко легит. Много тъпо е. Я кажи за Явор. Истинското име на Дафаро с мен е. Първо е Явор и той понякога... Той е гей, не го приближавайте. Да, бе, той живее в Коматево. Има смисъл Доматево. От Да. Домати. Или Коматево. Нещо такова ми говориш този гей. Да, бе, той е пърлю. Той спи с мъже. Да, той е голям гей. Оф, аз свършвам клипа след 2 минутки и половина. Свърши го. Сори, че ще са толкова къси, но като на 007, нали е? Моите почти 10 минути, 9 нещо. Да, почти 10 минути направо. Моите ще са тъй. Аз мога да си го направя за 30 минути пък. Копирайт. Ей, че ще получиш копирайт някой ден от някой известен ютубър. Ютубър. Да, бе, ютубър. Мангуст такъв. Стига с тази тъпа мангуста, бе. Ти си голямо маймуна. А ти си шимпанзе. Не, ти си легит. Ти си много легит. Стига с това тъпо леджит. Кевин да го казвам. Добре, и ти си леджит. Мерси. Какво значи леджит? Че аз не знам нищо за Майнкрафт. Играя от една година. Това може да е доста... Може да изпаднете в шок. Но никога не правете това вкъщи. Аз играл в 2008-2007 някъде. Ти питаш ли се от колко играе Марцел? Откакто е на 5 годинки. Да, добре. Да знаете, с Драко на 376 сме полускарани, полуприятели. Легит, бате. Ще спиш ли с това леджито, е? Дразних ма лаги ти като гъс. Нека ти лаги пък, нека. Мен ми лагиха гъс. Лаги ти като гъс. Еха! Тук това не е легит. Това се види пясък, който е във въздуха и не пада надолу. Айде да видим колко леджит е това. Да видим колко е леджит. Знаеш ли колко стана легит? Той бой жълта вълна, моя грешка. Не, всъщност чакай, ще ти потепнете от тук. Чакай, мангуста. Кога ще ме телепортнеш, бе? Трол! Говедо мръсно. Как те това, Да, наистина е леджит. Вижте. Ще спрям клипа, защото ви че стана 10 минути и половина. Това беше от мен. Лагите като гъс, да, знам. Това беше от мен, Рача.